Здравейте, твичери! Днес отиваме да ловим щуки. Всички щуки, които хванем на платеното, ще ги пуснем някъде в дивото, така че да си живеят. Айде, идвайте с нас и ни пожелайте успех. Ударете subscribe бутона и ударете in лайк. Ай! Нося риболова в душата. Лого Twitch Fishing имам на главата. По реката винаги с въдица в ръката. И това давам пример на децата. С минова, батко. Първото фърляне на преференс минова, човек, и удар. В този свят или си штука, или си оклей. Боря се да бъда пръв, ловя трофей. На пътя ми заставаш, по-добре не дей. Въртене на въртележки, клатушки, всякакви приманки, първото хвърляне на този воблер и удар. Дано не е случайно. Дано не е случайно с това нещо. Хайде, пускаме я в коша за буклук. Абе, едно, гледай. Няма значение. Това между понтон и дуо. Не, няма значение. С първото метане, човек. Е, колко ги въртех тук, ти виде. Я да видим сега дали е случайно си или не. Чай, че ме разсей, закачи го. Да, докато си говорих. Бе, бавно изплуваща и това знам, че зимата ги дразни. Викам, я да видим се. Ай, ще го тествам. Да, видим. Не е било. Пак удар. Да. Да, проспах. Викаш, били малки писалки, а? Малката писалка ще била на малкия помитър. Като чели. Викаш, малки били. Май, май. Как са малки, бе? Стой. Как са малки? Май, май, помитъра е заши. А, май, май, не са никак малки. Не са никак малки, а? Си спасил върха. Ауч. Тонка, ява, помагай. Идвам. Че пръста ми е в устата. Да, бе, да. Леко, леко и разшири само. Не, бе, не, не, ти, ти ми натискаш. Или тя стиска. Тя стиска, бе, врат. Само не ходи назад. Не, бе, не, бе. Е, там съм си направил такова. Колко е килограма на штуката? 12 на момента. Е, сега, днес. А ти имаш ли там къде да ги държиш тия риби, така че не съв, така че не съв, така че не съв найлон? Да, трябват ми живи да ги купя. Живи? Да. В садката мога ги сложим освен. В садката? Да, при пастърът. Ама после как ще ги фанем? Не знам какво да направим. Корито имаш ли? Не, защото те така би трябвало да оцелеят тук. Виж, живарник негов голем, ако имаш. То е само, само да му сфана играта и веднага разцеп. Тонка, е, ще ме штракнеш ли, бе? Пак на тоя преференс минал, пак на първото фърляне. Как го сложи? На каква проводка? Ми някаква много убита, брат, ама лошото, че по някое време губа рит... и губа ритъма и... Да, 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 знаем това. Губа и ритъма и не мога го повтора. Клещи имаме ли? Не, бе. Клещи, да. А, не, аз моята ги търси. Аз имам оправдание. Не ги намеквам. Идват. Да, бе, приказвал съм на кой да петя ли да кажа. Е, не, бе, тя. Не е гумата, това е клечка, клечка, клечка. Нали преди малко я закачих аз. За момента имаме два броя. Сипваме им вода. И продължавам. Както казахме, купуваме всяка штука, която се хване на гьо, защото искат да ги махат и ги елиминират. Хвана ли я? Е, тая е хубава, бе. Айде. Браво, дай я в кофта, ама ще ми трябва да се стоя да само да... На понтонската ти удари. Тонка, ето. Заповядай. Е, братко, жив да си, обичам те.
пастървичката. Да ти върви. Абе, Томка. А, шил се я за друга. А, ударил си я, нека да трябва. Време. Още една риба ли, бе? Да. Браво! Аре, пресли ти си. Мене ме удари в близината. А това колко е? Покрай 2 кила си. 2 кила и 3 кила. Да. Ей! Заблеях се. Е, пак се брои. Я да е. Гледай, не си щупиш въдицата. Мида. Ударила ти е. И е затворила. Виж, тя беше жива. Да. Травал въдицата. Да. Да. Или 7,25 или 10,40. 10,35 има една. Ма шо искаш да е травал? Да. Отивам някъде. Няма място с бебета. Ага. Ао, стръвничка. И тая и та е хубава. Това е второто закосено. Не, имаше удар преди това. Като сом, супашка. Не бе, те му удрят, ама той ги забавя и засича ги с закъснение. И... Браво, клечка! Дай, клечка ли е, клечка ли е? Нищо, ама удари много яко. Яко удари. Яко удари, браво, момче. Тая ти удари най-добри удари. И поза и всичко. Фалшива тревога. Чакай, че ме духна вятъра и то това е затечение. Трябва ти некоя дето да е съспендинг. Глей, виж какво трябва да прави. И да застава така, не да потъва, ами да застава на едно място. Защото това потъва. Това е затечение, това е за пастъра. Кой си е фърлил тук кафето, бе, брат? Томка, ява за малко. Чай, че то се оттак, братле, къде ще ти войците си е фърлил фасовете в прищиките и кафето. Честно, бе. Да. Е, гледай, фърлил си е фасовете прищиките. Ама ще е добре да им смени на вода. А? Има некои. Доста. Чул, че има риби, хем виде, че ги слагаме тук, върху. Брат, обаче са много риби, които не бегат. Да не ги уморим. Twitch Fishing плаща. Ема, това никога не ми е било умерило. Бяга. Да фащам ли? Фаща. Можеш и да я взимаш, да. Ма трябва да си я платиш. Да бе, вярно. Не. Какво бе? Капна ме. Забранено е да се връщат щуки във водата, трябва да се носят там и след това отиват на скарата. Но ние ще спасим тези. Освен нашите щуки, на Гео се хванаха още 2 щуки, взей ги от хората и тях, така че ще спасим и тях. Сега в момента да разпределяме чувалите. И със сигурност по-висок. Не, аз му викам бе, много голяма брада имаш за 16 годишен. Той не викам бе, си. Ай, стига. Така се поравна. Браво, номер 1, 2 и 3. Ето горката. Е, горката голема. Няма да я изяжем. Пускаме едно такова място. А така какви са, пастърви ли са? Те не могат да дишат. Могат, след малко пак си влизат във вода. Могат, как по плик дишат. Не, сега на гърната. 2 кг, 270. 2 кг, добре. 2 кг точно. Тук са 2 кг, 2, 5 кг штуки. А колко бройки бяха? Към 10? 51,24. Един воблер. От скъпите. Как си, Максим? Как ставате? Знаеш с кое да се държиш? Е, как с най-големите? Айде, чао! Бате, обистиш къде ще се катерим. А, ти продължаваш? Еми, няма какво правим. Какво да не помъки? Натоварихме найлоните, сега отиваме да оставим штуките. Купихме всички штуки, които се хванаха на водоема. Та е повечето от нас. Целият водоем хвана 2 штуки. Чакай, ма.
рибите, надяваме се, че никой няма да ги притеснява. Част от тях бяха бременни, тези по 700-800 грама имаха доста големи кореми. Сега те тепърва пускат хайвер, да се надявам да направят някакво поколение. Общия брой беше към 8 или 10 штуки. В момента штуката е в забрана, затова отидохме на платеното. Там е единственото място, където може да намерите живи штуки да зарибите. Да се надяваме, че тези риби ще пуснат поколение. Ако това видео ви е харесало, натиснете бутона, абонирай се и ударете един лайк. Ако видеото стигне 50 000 гледания, ще вземем още 3 пъти по толкова штуки. Или поне ще се опитам да ги намерим. Ай! Ако искате да направим вашия сет, може да го направите точно тук горе.